Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Здравейте, аз съм Рокея Изирова, бивша учителка, в момента пенсионерка, обичам да готвя, имам къща за гости, имам бар и с радост приемам новата професия след пенсионирането като учителка. Аз съм от Якоруда, много обичах родното си място, но вече 56 години живея в Яворница, ползотворния ми живот е минал тук, така че заобичах и това село, макар че е много трудно да се преместиш от район, който обичаш. Живейки тук, аз проявих малко интерес повече към хората, към историята на хората, защото това е специфично село, в което живеят три етноса. Има роми, има мюсюлмани, има християни. Все още се намират хора, които ровят в миналото, а това е един пример за сегашното поколение, как в миналото хората са живели дружески, разбирали са се. Интересен е факт за село Яворница, как са оцелели мюсюлманските семейства с осиновено дете, което е застанало пред похитителите и се е застъпило за хората, че трябва да се преодолее това, да не бъдат заклани, да не бъдат унищожени. И за една вечер успял да събере 600 турски лири, да купи две юници и да направи банкет на похитителите на местността Сбиралище, където в момента се издигнаха храм Свети Петър и Павел. Така че това може да послужи за пример на младите поколения, че не трябва да има разделение по никакъв повод. Хората са или добри, или лоши. Аз обичам мляко и сиренце и кашкавал. Туристите за мен са не само гости, а приятели. От години ме посещават и водят със себе си и други, и други, и други. И това ме удовлетворява. Днес е празник на Кесена и макар че по осезаеми причини не се празнува, ние в нашето семейство си празнуваме. Ето телешко с кестени, пилав с кестени, баница с кестени, а и самите кестени, до които се намира и чаша с младо вино. На здраве на всички, които уважават Беласица планина, да ни посещават. Ние сме радостни и с усмивка ще ги посрещнем. Всички празници до 89-та година ги празнувахме заедно. Обединението е, знаете ли, да бъдем по-смирени и затова съм склонна да вярвам, че хората, които вярват в някаква религия, независимо каква е, са по-благородни, може би от страх за собствената си съдба, са по-добри и обмислят отношенията си с хората. Да имаме здраве, да няма болешки и това и ще продължавам да работя. Здравейте, казвам се Александър Алексиев, съм от Петрич, готвачен по професия, като съм работил в много хотели в страната, също така и в чужбина. В Англия, в Гърция, в Германия малко и главно в България. Ние работим 6 дни в седмицата, от понеделник до събота ресторанта, в неделя е почивен ден, другата пицария на практика. Тя пък е с почивен ден понеделник, защото все пак трябва да има и по един почивен ден, няма как. В моята кариера съм работил с много италианци. Организирали сме много интересни мероприятия, като гастрономическия фестивал в Банско, кулинарната купа, която се провеждаше, балканска кулинарна купа в Слънчев бряг, провеждахме няколко години. Италианската кухня е нашата страстна практика и
нашия фокус е върху нея. Ниц ресторанта е с изцяло италианска насоченост. Това е най-новия проект. Ние работим вече 3 месеца. Нов проект, който го правим повече от 2 години. С много страст, много емоции сме вложили в него. Има гости на града, които идват и наистина оценяват това, което правим. Пицата специално, фаворита на може би всички е нашата емблематична пица. Имаме автомобили, както и мотори, такива, които са специални за доставки по домовете, главно през лятото, разбира се, с тях. И се стараем да доставяме възможно най-бързо. Петрич е един по-различен град. Аз лично съм ходил на доста места и в България, и в чужбина, както споменах. Но Петрич има една притегателна сила, своя собствена. И не мога да го оприлича с нищо друго. Той си е Петрич просто. Най-страхотната за мен лично гора в България, природен парк Беларица, който е от него скоро. Почти всеки ден имаме някакви спорове, но всичко е в името на добрия продукт и удовлетворяването на нашите гости. Аз мечтая повече хора да остават в България, повече хора да работят и да не се предават, въпреки всички трудности, които има в нашата страна, но те трудности са навсякъде, да работят, да се развиват и това е в обща линия. Това. Уважаеми зрители, вие пожелахте да ви разкажем малко повече за ресторант, намиращ се в град Петрич, в близост до автогарата. Много туристи от България и други страни спират на автогарата, предварително поръчали своя обяд или вечера, именно тук в ресторанта. Тук храната се сервира топла, вкусна. По всяко време вие можете да получите поръчките и във вашите домове. Семейният бизнес се развива и се надгражда. Работи се в името хората да се чувстват добре. Тук са посрещнати като гости и са изпратили като приятели. Аз казвам Живко Чакалов и работя тук от 2 години на длъжност сервитьор. Това е сервитьорската ми работа, ден съм в УНСС. Комбинирам ги като работя или през седмица, или в почивните ми дни от университета. Представям се добре на изпитите ми, като от заведението се съобразяват също с мен и това, че съм студент. Задържаме това, че в момента уча, виждам, че мога да се развивам. Във вътрешната част заведението разполага с над 120 места, а на терасата разполагаме с 40 места. Предимно предлагаме салати, сандвичи, бургери, предлагаме също така много хубави пици, както и алуминути. Ще държиме те да бъдат качествени, предлагаме най-голямо разнообразие от напитки. От безалкохолни до алкохолни, също така коктейли, шотове, абсолютно всичко. Гостите са от всякъде, както български туристи, така предимно македонски и гръцки. Пожелаваме на нашите гости да са живи и здрави и да се видим с усмивка и след коронавируса, както до сега. Ние целиме да бъдем най-добрите в този бранш. Туристическите места около Петрич са главно къщата музей на Баба Ванга, местността Рупите, Хераклея Синтика, както и Самуиловата крепост. Това са местата, които са емблематични за нашия край. Петрич е моят роден край. За мен е всичко и се надявам и в бъдеще да остана тук. Значи, бомбилянце, враг на пържево, шишче и ребро. Държи ме на качество. От 10 като започнем, то от 3 фото. Значи от 2-10 съм тук. Всичко е българско месо. Домашно месо. 30 места. Домашен вкусен саджук слагаме в момента. Като слагаме и пиленци в бул. Аз съм почнал от 14 години, обаче не тази работа.
Аз сме защото съм израснал. Имаме трошия, имаме домата карашковички, руска млечна, зелева салата, царска салата. Компанията се даде преди повече от 20 години, 96-та година. От тогава расте непрекъснато, развивайки бизнеса си в областта на асимблирането на велосипеди, като за последните години имаме много ясен фокус върху това да обърнем ресурсите, капацитетите, възможности на компанията да асимблираме висок клас велосипеди, включително и това, което е модерност на времето, електрическите велосипеди, което показва едно сериозно израстване на компанията. Това е един електрически велосипед, ограничение до 25 км в час, което го прави велосипед, защото след това вече се водят моторни превозни средства, централно разположен мотор и батерия интегрирана в долната тръба. Хубавото при този велосипед е, че подпомага до 250 Вт има мощност мотора и асистира до 25 км в час. Нашите клиенти и техните потребители са абсолютно безкомпромисни. Вече мащаба, партньорите, клиентите с които работим имат едно друго огромно изискване и това е организационната възможност и способност на компанията да работи с тях, да спазва срокове, да има добро ниво на комуникация, да е бърза в реакциите си, за да може да спомага и тяхното развитие и успехи на бизнеса в тая толкова динамична среда. Компанията инвестира сериозно в последните години върху обучение на персонала, върху създаване и реинженеринг на процеси така, че да могат да отговарят на все по-големите изисквания към качеството на продукта или сложност на асимблиране към качеството на продукта. Отделно от това имаме сериозна програма за инвестиции в самото оборудване на производствената база, при оборудване с инструменти и организация на работния процес. Не е трудно да направиш едно изделие, трудно е да направиш много. Постоянно, стабилно ниво на качество и удовлетвореност в клиентите и на тая база пък непрекъснато, бих казал с радост, увеличават поръчките си към нас. Към момента постигаме почти 1000 човека списъчен състав и предстои увеличение. Близо 100% от продукцията ни се реализира на европейския пазар. Компанията беше отличена с два престижни приза за най-добра компания в областта производство. Имаме изключителен фокус върху това да работим като екип. Всичко това го правят хората. Такъв е процесът, чисто технологически. Нямаме възможност за голяма автоматизация. Много работа и добро партньорство. Сам според мен не можеш да постигнеш нищо. С гордост мога да кажа, че компанията не затвори нито за един ден, не освободихме нито един служител. Когато имаш фокус към хората, когато успяваш да подсигуриш достойно заплащане и добра работна среда, добро отношение, успяваме да се справим и с назначението, и с запазването. Бих казал, че имаме сравнително ниско ниво на обръщаемост на персонала. Може да си пожелаем най-вече здраве на всички нас, на обществото, на обществата по света, на нашите партньори.
Фишната на СПА комплекса е, че той съчетава в себе си СПА хотел и специализирана болница за рехабилитация, като по този начин е уникално за България. Самият комплекс е продължител на традициите в балнеолечението в град Девин, които, започвайки още от първи век след новата ера, се пренасят през годините и се дължат най-вече на лечебното свойство на минералните води, които са в района. В момента ние ползваме освен Девинските минерални бани и Девинска минерална вода, която също е подходяща за опорно-двигателна и периферна нервна система. Има възможност с направление през здравната каса, както и програма за рехабилитация на нея. Ползваме максимално уникалните свойства на региона, минералната вода, климато, въздушните особености на района, тъй като Девин е изключително подходящо място не само за възстановяване след претърпяно заболяване, а дори и за превенция, да са здрави, да продължават да си тръгват с усмивка и висока удовлетвореност, както е в момента от нас. От малко обичам да се занимавам с различни приготовление на вкусни готви, да експериментирам, щепка люба. Много трудно, изключително в този ограничен район, тук с немного трудно с работна дърка. 20 година нанеси сериозни загуби върху бизнеса и върху всичко. И имаме големи притеснения от коронавируса, да ни бъдат затворени пак заведенията и да се окажем пред фалит. Предимно обичат родопските ястия, които предлагаме. Родопския качамак, който е правен от автентично брашно, което се мели тук, царевично. Също така родопско агни, нали, печено с дроб сърмичка, вкусна. Правят местен боб. Боб в гърне, който също става изключително вкусен. Пататници правят. Пътят на успеха е доста труден, трънлив. Пожелаваме да посещават все повече този прекрасен град, да се възползват от прекрасната природа, от минералната вода, от топлите хора, които са тук. Като всяко начало на известното, така колкото и да си мислих, че съм подготвен за поста, който взех, се оказа, че не съм толкова подготвен и ми беше необходимо време около 6 месеца, за да се запозная с естеството на работата и да разбера къде се намирам. Към настоящия момент знам къде се намирам и къде съм стъпил. От тук насетне надявам се да тръгна нагоре. Млад екип сме, в картата на Девин се появи новия център, който е факт. Разбира се, заслугата не е само наша. В днешния ден сме организирали мероприятия, свързани с по-малките жители на града и на населените места. Организирали сме два турнира, единият по шахмат, а другият по тенис на маса. В шахматния турнир от 7 до 90 години са участниците, а в турнирът по тенис на маса от 7 клас до 12 клас. Официалният празник на Девин, 8 октомври, на този празник честваме 108 години от освобождението на Девин и региона. Празникът ни беше уважен от президента на Република България. На всички наши съграждани пожелавам да бъдат позитивни, да бъдат смирени и добронамерени. Отряда от Смолянския гарнизон за участие в тържествената проверка за реакция.